YouTube, днес сме решили да снимаме клипове на Super Meat Boy. Но ще я ступиш. И ще играе до тук. Всъщност аз само ще говоря като циганин. И аз ще говоря. И да, и той ще говори. С игра. Да кажа, че се снимава с нивата с нафор запра и... Да, ще ми бъде лесно. И само по последното. Не точно всичките. Аре. Само ти знай какво е. Аз да. И ти знаеш горе-долу. Да, всъщност това съм играл. И газ. Така, да ви кажем как се тича. Shift. По-нататък ще го покажеш, мисля. С Shift и тичаме, няма да ви покажа, защото сме играли. Ако играете, то се... Да. Той ще ви покаже, че се Какво тича. скача? Спейс, ти фоби. Спейс се скача, както всяка една тренира. Всеки. И с... А стрелките се играе. Стрелките се играе, да. Се играем са... Не е много лесната игра. От начало е лесно, да, ама... В началото е... Кога стигна до порталите, че ги минал. Да, знам. Това кой бите? Окей. И продължаваме с... Уау. Загиня. Ти загина. Да, успях. Браво, аз успях. Ти ли е? Да. Циган. Той ме нарече циган. Ей, паричката вземи. Паричка момент. Ми какво това? Това е едно такова гет. Ако ги съберем, включвам героите. Еми точно, вземи го. Вземи го да включваме героите. Всичките. Всичките. Последни герой, догол стане Майнкрафт човека. Само чакам му. Оставям един човек, няма го стигам. Ако сте заедно в статия, там горе. Мали... От колко време съм играл тази игра. И последното ниво. И левел 3. Защо и да изминаваш отвънка? Без да искам. Да и знам. Аз не минавам бърки, аз не правя бърки пътища. О, шит. Бъди живот. Дай се тук. Сега, да се съоточим хубаво. Тръгваме. И ако искате, следващия клип може да бъде някакъв, защото вече сме 90 абоната. Окей, тук сме. След това да го минахме през портала. Аз... Така, почваме тук, защото не минахме нивото, влезахме в портала. Да, ми ще го разбираха. Няма, ще я да го кажа и аз. Ти се говори, нали? Не ви се мълчи просто. Тук ако искате го минете по-бързо и така правете. Не това не. Тук за по-пряк път може да минете от страни, кадъра без пряк път, защото няма нищо. Както виждате, може да превъртим играта само за един клип. Ти така си мислиш. Гледам как се засилил до тук. До това ще не се тази игра. Просто така ще ви... Не скачи. Трябваше да скачаме долу в огъня. Дали причината, че ние сме настроили, ще я горим. Странно, защото за това умираме пак. Всъщност няма да изгорим, ще се печели. Ние сме сега. И... Сурово. Ако искате... Да, сурово. Ако искате... Ако не бех спирал, ще да го мина. Не в... Да, в този всъщност, ако искате в... Точно преди края на клипа, може да ви покажем героите. Ама, само те, които съм включил, трябва. Само те, които сме включили. Както виждате, това е любовта на Супермен Boy. Даже
Дубровница е. Реално. Не, те си нещо така, че само че цигнина, един цигнин ни отвлича. Сега то е гони. А те ако стигнем до нея, то па я отвлича. Ей, не жак скача. Всъщност, давай скип на това. Но кое? Като вземеш ще го обясня. Давай скип да видим какъв е клипа. То не е нека клипа, то е добре. Този сега краде. Както виждате, да е това. О, боже, аз не почти ще я казвам. Това е във всеки клип така я краде. Докато не стигна до края. Ако искате там горе имаше портал. Да, забравих. Мали. Това не разбрах, че само в първия свят. Шит. И да, ние сме там в първия свят. Да, докато има още колко. Мисля, че са 5 свята. Още 5 свята. Май, не се разни. Това може да ви кажа много интрото на играта. Тоест, само можете да го видите. Аз чакам му скача. Окей, минахме това, отиваме до боса. Да, и сега сме в боса. Виждате, това е някаква резачка. От дяволите. Най-различни картинки намират. Снег. Ой, ховер, джазда, виж? Виж там горе. Опис да минава кастрирано. Оу! Както виждате, ние влязахме в предачката и не умряхме. Добре. То бос е два... не мога го бия по другите, знам какво ще пара. Като има един много каен, където трябва всичко да се помвам ударите му. Ама... го минава като много барите. Тоест... Извинявам се за те, които го казвам. О! Време. Това е много странно, виж, гледайте краката му. Вече се заревил толкова много. Както виждате, босът умира. Да, изчакай да взема. Какво става? Давай, приятелю. Ще те вземам. Така, тио. Махай се тук. Така... Вие сме на лора от 2, както виждате. Няма да отиваме. Почне... чакай. Фотко се разкара. На Лор 2 или да влизам тук в по-трудното? Айде, минавам порталите тук. Тук, порталите по-трудното. Не, не бе. Чакай. Аз няма... Така... Първи покой се не пресмолят. Сега е по-трудно. Това е Dark World, да. Тук си всичко направим по-трудно. Това е пак от първо, аз малко по-трудно. Гледай. Както виждате, това е Dark World. Не знам как го пуснахме. Shift. Аз на Shift се пуска. Не знаете. Защото аз вече знам. Според мен, като видиш първо тези неща, тогава можеш Dark World да... Не знам повече да не може да се пуска. Защото той не е един от най-лесните вълди тогава. Това още първо. И да, това е в първия Dark. Малиш. Знам, гледай си следите от стария такова. Казахте да си гледай следите от старото скачане. Тък му ще отида за храна, дали точно ние фай едем хората. Месо. Да. Ядем, май. Не става да го направим. Наистина не да го печем. What the fuck. Това е доста лесно. Да. Това е ясно много, е доста лесно. Не искам ти много високо. Това е много лесно. Мисля, снима на Don't Star с плинки, ако така се казваше играта.
Ти си Да, на може снимаме доста година спинки. Майнкрафт вече ми пусна ли? Майнкрафт да снимаме. Този Да, може да почнем да снимаме някаква страшна игра. Слендър. На Слендър, може и не, но не е чак толкова интересна тя. Да, ма не е толкова безобидна. Не! Ако виждате героя, това беше доста голям бък. Искате мога да снимаме и трона на ценството, това е, защото няма с кой да го снимам. Ако искате, като снимам, първо ще снимам някакъв клип. Какъвто и да било. Вие ще направя да се записвате, който спечели, нали, ще му пиша налично. За да и снимам с него на строл клипове и може на някоя друга игра да снимам с него. Стига той самия да иска. Така, ще съм малко. Той ще изпълха пръста и си скукам. Той ще събрах и пише хакерски кодове. Не, шегувам се. Да. Съсредоточихме се тук. Като мина то World и мисля спирам клипа или да мина втория. Като мина то World, мислям да почне втория да видят зрителите как изглежда. И тогава да спирам клипа. Като гледам, мисля, че не съм минал много време, като гледам както игра. Да, наистина, като играем. Не се е много да време. И мисля. Ох. Като си взема джойстика обратно, защото го дах на приятел. Има си джойстик? Имам джойстика. Верно? Да. Като си взема джойстика и да играем... Resident Evil 4? Да играем Марио Portal. И... Само че и аз да мога да ползвам порталите. Аз викам Resident Evil 4 да играем. Да, може да играем него. Фака! Това много гадно ниво. Ома да турняна. Без... Са така. Ще го не става. Ще трябва да скочи по-високо или трябва да гнам в друг герой. Добре, някъде да видим този урод и да покажем на зрителите. Втория. Героите. Да, героите върху втория урод. Поне тези герой, които сме включили на него. И някой е... Още колко нива са до края? Ами 7. Не, 6. Както виждате, не са малко. Но ако продължаш да мираш, може направо следващото ниво да ви покажем. Фака е. Ама не е лесно. Добре, се мина както се мина по-лесно. Да. Мисля, че още 10 секунди ще ви изчакам. Да записвам. Газ! Не умирай! Сте! Не ми притък този номер. Минахме го. И да, нека да ви покажем героите. Това е супер милитове. Това е команд видео. Команд видео, да, нека го покажем какво прави команд видео. Окей, команда видео. Да, чакай. С спейса, да, окей. Ще знаеш? Да, просто. Ето, гледайте. Той обича да попръзва. Да, както виж, той си лети. Сега време за то. Fire Range. Ано ма гейф гледай. Фак, може да спи. Може вземеш това. Виж колко пъти. Гледайте така, какво се прави, някакъв цивил. И забележете, изведете се сблъсква. Следващия е Огбу. Да, той е приличен супер геймплей, но не е. То може да се качи по 2 пъти, не по 3. Е така, хоп. Хоп. Следващия е Джио. Той, ако сте ги за постоянно спейс, и на деко като дека, пак не гледайте. Нещо като Jetpack, да, и следващия е... Headcrab. Това е жабата. Ако задържите шифта, много бавно, ако пуснете, бързо. И... Да, тази жаба не ви ли прилича от Half-Life? Да, аз игра с Super Meat Boy. И да, това беше за този клип. До следващия. Не забравяйте да запускайте, да харесвате, да коментирате и да добавяте в любими. Чао за сега. Ще си видим в следващия клип.